една песен, нали обеща на шефката? Той Санчо обеща. Санчо обеща на шефката да изпее една песен. Кой, кайде това на бас, ще играем би? Айде, това на бас, ще видиш. Обаче аз века съм малко. Сериозно ни пролетях носа си обаче. Няма какво ти проветрявам това. Това не пуши, да е с хората. Нямам малко въздух такъв чист, бе. Много ли е студено, бе? Аз не съм замръзна, бе. Нищо не казвате, това бе. Аз затварям, бе, през цялото време затворя, разбираш. Малко да изтрезният. То пък разкаже. Да, то пък с гореща кръв. Че аз документирам, че учиш по нея. Да те документирам, че учиш. Да. Да може ли? Какво четеш? Какво това? Стратегия, значи. Бахчо, ще те започка да заглупват. После да, винаги е така. Това какво се получава? Морската височина. Нивото, промяна на нивото. Виж, когато като направиш нещо, се отпушват, като влизаш пак. Но при някои хора не е така, май. Нещо има... Бахче, слънце да се обере. Това запиване. То не можем да виж път. Бърса, бе? Ми е риск, това е пълна чаша. Оля? Оля? Едно цяло 12 по-хубаво. Не бе, ма тук... Дай без да кажеш, няма се осъмна. Това съм ми сипал цяло кафе по лаптоп, телевизорите. Да, стария. Тия кафето съм го оставил отстрани да гледам, като го халосам. Всичко по-про. Как да работиш този лаптоп, не знам.
Ако е пол, няма лошо. Ако е ще се изпари. Обърна го на обратно да тече и това е. Знаеш колко кафе? Една чаша кафе си излял това мене. Като го обърнат. Няма как да го почиства да гледа. Една духалка му служи отпред това. Аз не всяка как на нека се избрани. Тях снял само на масата, защото трима души сме, някакъв две момчета сме. Не ти познавам нищо. Като се завършат и статът си едно какво е. Значи, ако ще си надо. Кеп. Нормално. Една сутрин на работа там... Една сутрин на работа там на стената, не е тежко беше на... Целият се бе издалял. Това бялото яко, този това, което е бяло. Те били халати вчера направо побъркаха, него майка. Само бяло. Навигаторче, бе. Оня какво вика, мене? Към мен. Бати глупака. Моля те, вида къде си, бе. Това дето ходихме всички заедно, ама не в басейна, ми там на това. Един вика към мене. Как да го разбера към него, кое? Да го не си разбера. Към мен вика. Това си глупака. Само един-два пъти каза наляво надясно и те към мен. Моля си толкова глупа за мене. Аз ние сега си казаха, даже не спрах кой ми от стената е дуръчка. И питам, говоря нещо, никой не може да разбира на какво говоря. Какво има, бе? Защото нали панаха ми един за друг. И аз не знам кой ме е отляво и не знам кой ме е отдясно. То и аз не знам, ама като ти вика към мен, къде да ходиш, мене? Вървиш. Няма кай, дай наляво малко се, дай надясно. Румънска мамалига. Сега сгъни от десно. А сега малко сгъни улево. Станчо най-лесен, пребра се за нова време. Не е плюс. Вече е седнал да обядва. Не хапнахме много, ама била аз поне, да. Ама бекончето беше муцка. Бършно. Бекончето беше муцка. Била, истина ли такива, била. Не, закуската е много добра, бе. Такъв път трябва закуската е страхотна. Каквото те кеф има. Всичко. Всякакъв вкус на точно. Имаше и такова. Не, абсолютно е така. Много яко меню. Яйца, алба,
Бензини, глупостите. Те пържените бекони имаше там така толкан такова пържено. Готино беше. Да, за него. Да, викам на мадамата, изкарайте малко повече, всека дойде да се няма. Филийци, пържените. Не съм ял такива. Първия ден ядах, да. Има избор, бая. То пък беше една душичката, мама да е готина. Притесни се хвърли крем карамела. Като паднаха чините. Направо го хвърлим, Ние ти паднаха от куличката. Да, падна. Хвърли ми крем карамела на масата. Имаш. Нямам го въдеба или вака. Така че се доямо. Ма ако хвърля го на ската, той пак ще пада долу. Тя се не пътя, Директно. Като мини другия надолу. Пак да е. Обира бая снег.